Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. И в близките часове и през нощта ще продължат валежите от дъжд в предбалкани и високите западни полета от сняг, като на места вече се образува тънка снежна покривка. Вятърът ще е слаб до умерен от изток-северо-изток. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и 4 градуса, по Черноморието до 7-8 градуса, в София около нулата. Утре времето ще се задържи облачно, валежите в Западна България ще спрат, но в Централна и Източна ще се усилят и на места ще са значителни. В предбалкана ще вали сняг, по-значително в източната част. В Лудогорието и в източните Родопи валежите ще са от дъжд и сняг. Ще духа до умерен в източните райони до силен североизточен вятър, с който ще продължи да нахува по-студен въздух и към 14 часа утре температурите ще бъдат между 3 и 8 градуса, в крайните югозападни райони по Черноморието до 10-11 градуса. Облачно ще се задържи и през следващите дни, ще има и валежи предимно от дъжд. В четвъртък, след временно отслабване, валежите ще се активизират отново. Ще се задържи сравнително студено за края на ноември с максимални температури в по-голямата част от страната между 3 и 8 градуса. Такава е прогнозата за времето. Хубава вечер!